Великата борба, страница 338. Всяко човешко дело се разглежда пред Бога и се отбелязва за вярност или невярност. Срещу всяко име се вписва безкомпромисна точност всяка лоша дума, всяка егоистична постъпка, всеки неизпълнен дълг, всеки скрит грях, всяка изкуствена поза, пренебрегнати предупреждения или изобличения, изпратени от небето, прахосани моменти, неизползвани случаи, всяко влияние, приложено за добро или за зло, с неговите далеч простиращи се последици, всичко се записва точно от ангела. Наистина ли толкова много зависи живота ни от това, което говорим? Май да. Защо?